Така. Бригада Нов дом 3 е тука. Като сега ето как изглежда. Отвъд. Тъй и отвънка. Сега първо ще направим да изглежда красиво отвън. Като какво ще направим? Ето това. Ще добавя екипите ми, футболните ми екипи тука, отгоре. Да е наполовина футболно помещение. Това на мен ми се вижда като добра идея. За любителите на футбола като мен. Ето така изглежда отвън. Интериорният дизайн. Имам ли повече? Не. Интериорният дизайн ще изглежда по-хубаво в следващото видео.